Турнир по плуване за деца и юноши ще се състои на 18 и 19 август на басейн Локомотив в Русе. Той се организира за пета поредна година от фондация Александър Русев и е в памет на починалия треньор и състезател, на чието име е фондацията. В събота ще участват отбори от цялата страна. Поне едно 10 отбора ще участват, нали, от различни градове. Варна, нали, Велико Търново, Силистра. Трите русенски отбора казаха, че ще участват. Надпреварата стартира в събота, 18 август от 16 часа, а малките пловци са разделени в две възрастови категории. Родени 2007-2008 година и родени 2009-2010. В първия състезателен ден участниците ще плуват 50 метра свободен стил и бруст, както и 100 метра съчетано и 4 по 50 метра щафета свободен стил. Ще бъде красиво. Дечицата се знаят работата. Турнирът продължава и в неделя, 19 август, когато в 10 часа ще бъде даден стартът на 50 метра бътърфлай и 50 метра гръб. Нали, имаме щафети, смесена щафета, стилова щафета. Ще има една миксова щафета с момичета и момчета заедно. Миксовата щафета 4 по 50 метра е последната дисциплина от втория полуден. Веднага след нея следва и обявяване на отборен победител. По време на турнира на басейн Локомотив ще бъдат поставени кутии за дарения за фондация Александър Русев, чиято цел е изграждането на водно-рехабилитационен център за деца. А всеки, който има желание да помогне, може да го направи и на дарителските сметки на фондацията.